чакай малко. Чакай малко, бе. Виж какви тунели правят с това, бе. Да, бе, я ела сам ми кажи как се казваше тос. Кой, бе? Да си го кажи ми как се прави тос материал, дето имаш. Той дето имаш, как се казваше? Което го държа ли? Да, бе. Еми, това са древните на джинкарите нещата. Дай да го видя, може ли дропни ми го? Изчекай да са драпни, че ще го загубим. Аз съм толкова богат на дърво, че чак с дърво строя. Сето и така. Ало? Просто тук го нема. Никакъв. Ало? Ало, да. Намерих и такова, ама не знам какво е той. Я дай да погледна. Аби не става само едно, бе. Дай да го погледна това. Аз знам, дай да го погледна. Ама дропни го. Чакай. Ама значи знаеш какво ми прави? Дропва то по едно, намира по едно и да казва намерил съм. А така, ти направи го. Браво, бе. Научил се. Ама Ама чакай малко, трябва да ни носи по стак 2. Ето на тебе. Ама Да, ти бе, ама много да ни яко носи се повече. Да, бе, да ми носи по повече, не става толкова много малко. И аз съм бил миньор, знам колко е трудно, ама... Та страница за теб. Аз имам раница. Просто не съм се Ай, ми сложил. пука. Държа си в джоба. Еми ето на другия господин. Да има той. Да ходя пак до Нека, кой е той? белия трон. Лепата ще го слагам. Така, точно. Обаче храна няма. Аз няма пак да се зарадам тук за... Абе, чат, до сега не съм си говорил много с вас, бе. Ало? Да? Къде си се скрил? Така, здравей. Ама до туалетна съм, на име търси. Извинете. Така, колко много овци. Идва да ям. И аз трябваше да се телепорта, защото ми пречи. Ало. Ай. Дръпни се. Тиша. Да, ама той не ти дава нищо. Не ми дава. Не знам, нещо го букнах. Ей, сега ще го правя. Ти трябва да направиш едно нещо много важно. Козбасно. Ко важно нещо. Ей, сега пробвай.
Ще отчупиш? Чупи? Вращай, иначе ще цапна яко. Сори. Вращай, иначе ще цапна. Я само, че ми върни операторството. Сега, разкарал съм го и аз нямам. Ама не бе, върни му го, защото съм на креатив. Аз това да знам. Ама ти желязото го пропиля. Не съм. Напротив си. За кое е желязо, бе? Ей, тук имаш едно железо и ти го пропиля. Айде сега, чакай са малко. Не съм Артемов. Щото стопане. Нали уж не искаш никой Добре, сървъра върни. да има ОП? Да бе, не искам, ама заврява в това. Буквално ме остави на креатив. Аз направих гейм. Давай, Сал. Да, и... На Survival ли Леки. сега да пробвам да те удара? Не! Добре, на Survival си. Айде, сега се кацвам горе, трябва да копам начин на баба ти Ванга. Начин на баба ти Ванга. Ама чакай да не забравиш мене. Ама идвай си се качвай сам, не знам как да те кача от тебе. Не бе, казвам да не Ама ме качи запишеш. и мене малко, бе, малко. Мене, моля. Вземи материала. Да, бе, Тенко. Баба Тенко, баба. Кажи баба Тенкю. Кажи баба Тенкю. Да не се обърна, сука. Командире. Къде си? Командире. Ето топе. Не мога, нямам никакви сили да имаш една мръвка. Нямам мръвка сурова. Нищо. Ето една сурова да хапнеш да ти се потаковат силите и аз ядох сега сурова. Трябва прибираме се. Ми намерих някакви неща, ама... Абе, изгубих май къщата, знаеш тази работа. Чекай се да видим къде беше къщата. Ма и аз не знам. Някъде тук беше халхабер, изгубих май. Пили, ще го оставим живо, за да може да ги бриднеме. Оскал кожена. А, Дай тук сега да спим. къщата тука. Да бе, тук се спах. Да може ден да стане. Аз ще сложа да се пике. Окей, аз слиза надолу да търси нов айрон. Ще ми трябва айрон за бронка. Е така, бейсик брона. На нас не трябваше една печка за въглища и такива, че... Те се отидоха да попат. Ох, батко, колко съм тъп. Верно ли? Да бе, верно. Каза го все едно, не знам. Ами да бе, ти не знаеш. Я дай малко пол, бе. Ти си вътре в печката. Няма. Има в печката. Една печка за такова система трябва да използвам за айрон и такива.
вижте какво намерих. Да си сторя. Така вижте какви буквуци слагам. И ай са, елате, вижте. Ей тука са. Къв хубав. Такъв. Значи, то с нещо са. Страшно опи, значи. Прави се хипер трудно. Не ми питайте как го направих. Браво. Е, тук малко и работи оставам. А да, и един булпринт. Айде, цар, отия да копа мое величество. Тоест не помня какво са прави се. Аз искам да копам още. Ама той и аз си нямам айрон. Да, брат, по средата на селото, точно така. Кой е в мене, бе? Ало, къде изчезна? Да бе! Стреснах ли те, бе, Бако? Не, бе! Аз от 3 километрата чух тука са. Виж колко айрон намери. Ама трябва надолу да се слиза, че на... Няма, виж аз пък колко намерих. Без да слизам надолу. 7 ирон без да слизам надолу, Бахо. Виждаш ли? В умен. Ехо! Ехо! Че ми стрисна. Я дай малко турчове. Нямам, имам само 10. Вече 9. То няма бе, и в раничката няма. Ей! Да се имаш. Абе, тука бъгнал нещо, бе. Аха. Абе, халха, бе, чо? Ехо! Ело, Как живота тука? тъмен. Мините! Тъмен, много тъмен. Ама ние тушковачи па станахме миньори. Налага са.
Ало. Здрастай. Кажи. Виж, вече сме ковачици. Натисли таба. Да, нещо, някоя хубава кирка за мен. Още не сме го издобрили, чакай се. Бабко. Още не сме го издобрили, има време. Дай една айрон кирка, че моята се щупи. Аз Вижте, още айрон не съм малко си на сторил. две блокчета. А? Аз още айрон не съм си сторил, да с камин накопам. И къде отиди тос? Вещица. Го изяди. Не. Къде отиди тос, бе? Кой? Не Иванон ли му бе? помня името. Иванон ли бе? А? Иванон ли бе? Да. Не знам, нещо го викнаха някъде. Земята го глътна. Отиде в третото измерение. М. Инсталирам факели. Да ни Ей, светло тук то сайран нещата. за кирка, да знаеш. Аз сега ще Да си направя направя мощен чук. кирка. Сега мощен чук ще ти направя, спокойно. Само дай айрена. Чук такъв Какво като моя. викаш? Чук такъв като моя ще ти направя, само айрена дай. В печката трябва да има. Ама ни достига. Те айрен не стига, А? ако си взел някакъв, дай го за да ти направя мощен чук. Друг не мога да ти давам. Ама аз ще ти го направя Трябва за да чук. ида да копам. Ама Ама първо ще ти ще го спим. Ще на го направя на чук, кой да копаш бе. С този чук са копа. Я дай да пробвам, бе. Кой каш? Да пробвам. Ами ето бе. Само се да айрена. Копа се само, че се копа само такова. Камик. Чекай. Идеш ли? Ида. А това верно добре, бе. Много хубаво. Правиме сделка, ще ми даваш някакво. Давай айрена, аз от айрена ще го направя. Нямам никакъв айрон. Гепа май един. Колко айрон иска? Сега отивам. Ок. Отивам да видя. Баше и сега ли се реши да завали да я? Малко трудно да го направим сега. Да видим нещо. Не точно същото мога да сторя. Защото малко няма материалите. Кажете материалите. Няма малко материалите, ще направя нещо подобно. Всички сте прота, добре е така, но като нация създаваме